Добър вечер, уважаеми зрители! На 29 февруари вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и по-важното от днес. Голяма част от пешеходните пътеки в Шумен са с изтрита маркировка и с липсващи надписи започват проверки. Представители на частният сектор, община Шумен и на Министерство на икономиката в дебат за проблемите пред бизнеса. Шумен отбеляза Международния ден на хората с редки заболявания. Проверяват пешеходните пътеки в Шумен. Причината е, че голяма част от пътеките са с изтрита маркировка и липсват надписите «Погледни». Още по темата в репортаж на Гена Генева и Румен Христов. 108 са проверените към момента пешеходни пътеки. От тях 83 са тип зебра и 25 са в районите на светофарните уредби. Темата беше дискутирана на заседание на областната комисия по транспорт. Това, което прави впечатление, че голяма част от пешеходните пътеки на територията на града са с изтрита маркировка, въпреки че, както всички знаем, миналата година беше направено освежаване, така да го кажа. Но вследствие на атмосферните условия, на експлоатацията на пътната мрежа, същите вече са изтрити. Голяма част от пешеходните пътеки тип зебра не са сигнализирани с достатъчно пътни знаци. През август тази година влиза в сила новата наредба за сигнализация на пътища с пътни знаци. Там е упоменато по какъв начин трябва да са направени пешеходните пътеки. Единият елемент е с дублаж на знаците в определена посока и в ляво и в дясно трябва да има знак номер D17, който е пешеходна пътека и е трябва да бъде на сама за пешеходна пътека. От полицията призоваха общините да засилят контрола над строителите по изпълнението на хоризонталната и вертикалната маркировка. Община Шумен ще обмисли вариант за облекчаване на движението по булевард Симеон Велики в района на обезопасеното кръгово кръстовище. Това каза в предаването в обедната почивка заместник-кметът по строителство и екология Николай Симеонов. В момента в двете посоки на булеварда преди кръговото са поставени по два ограничителя на скоростта, които сериозно затрудняват трафика и предизвикват тапи. При вземане на такива решения като управленски екип лягаме на експертизата на пътните инженери и на органите на МВР. Но пак казвам, ще видим ако е удачно, ако може да отпадне поне единия легнал полицай. Като тепърва предстои да се намери финално решение с нова организация на движението, така че да може преминаването едновременно да е и безопасно и сравнително по-бързо от това, което е в момента. Представители на частния сектор, местната и централна власт в дискусия за предизвикателствата пред бизнеса и институциите. По покана на кмета на Шумен, професор Христо Христов, за разговорите пристигна и заместник министъра на икономиката Ивайло Шотев. Вижте повече. Приоритетна цел за кметското ръководство е подобряване на бизнес средата и условията за икономическо развитие в община Шумен. Ние сме наясно, ако ние искаме да постигнем тези набелязани социални мерки в програмата за управление, ние няма как да не стъпим на вас, бизнеса, които на практика осигурявате работните места. Ако действително искаме общината да се развива и да просперира, трябва да работим ръка за ръка. От нас, представителите на община Шумен, имате пълна подкрепа. Според заместник министърът на икономиката, правителството усилено работи, за да даде стабилност за бизнеса. Това, което прави впечатление, е, че индустрията продължава да процъфтява тук. Има всички необходими условия или по-скоро също искам и от вас да чуя какви са предизвикателствата пред вас, какви са проблемите и да видим в наши лице ние по какъв начин бихме могли да ви съдействаме в тази посока също. Заместник кметът по икономическо развитие Николай Колев представи приоритетите и целите, които през мандата общинското ръководство ще се стреми да постигне. Сред тях са повишаване на доходите, електронна община и добра бизнес среда.
работейки заедно, да решаваме проблемите и да правим така, че община Шумен да има една развита, добре представяща се на национално и на световно ниво икономика. Това, което искаме да направим е да е нещо като бизнес форум Открий Шумен, за да може общината да се позиционира като добра бизнес дестинация. Разговорът с бизнеса продължи без присъствието на медии. Започва работата за изработването на областна стратегия за туризма. Решението беше взето на заседание на Постоянната комисия по туризъм. Създаване на цялостна регионална стратегия за туризма е сред приоритетите на община Шумен през тази година. Стана ясно на заседание на Постоянната комисия по туризъм към областната управа. Смятаме, че като цяло региона на област Шумен носи достатъчно възможности за развитие на туризма и не е редно да се делим на общини. Вече са проведени срещи относно възможностите за разработване на общ интегриран проект за развитие на културно-историческото наследство в област Шумен. Ще направим един проект, в който да включим не само тези ниари, четирите, но и останалите общини в област Шумен. Защото тук имам забележка, скоро говорих с кмета на Хитрино, го питах за туристическите забележителности, той обеща да намери такива. Затова сме извикали археолози. Не искам да остава Венец, Никола Козлево, Каолиново. Трябва навсякъде да се намерят забележителности, да направим един голям проект по тия териториални интегрирани, да включим и вашите общини. По време на срещата беше взето решение за създаване на областна стратегия за туризма. В процеса ще участват представители на общините, на Шуменският университет и експерти в сферата на туризма. А завършва дигитализацията на културното наследство на Шумен. Тя се извършва по проект, който обхваща 30 000 обекта от духовното и материално богатство на нашия град. Особено място е отделено на творбите, съхранени в градска картинна галерия Елена Карамихайлова. Колекцията от картини и творби на български художници в галерия Елена Карамихайлова е огромна и непозната за голяма част от почитателите на изящните изкуства. Дигитализацията на културното наследство на Шумен дава възможност те да станат достояние на всички. Проектът за дигитализация, в който е включена и художествената галерия, предвижда да бъдат представени в онлайн среда 2000 произведения от фонда на художествената галерия. Като предвиждаме да бъде достъпен целият живописен фонд, част от графичния и малка част от скулптурния фонд. В това число ще включим и от фонд научно-спомагателен, като акцентуваме върху дарителските колекции. Проектът за дигитализация обхваща някои изключително ценни платна, които рядко се излагат в галерията. Зад мен се намира една картина, която е свързана с един любопитен факт. Портретуваният е Васил Стоилов, който е голям български художник, рисуван от друг голям български художник, Илия Петров. Като любопитното покрай тази картина е, има връзка с днешния ден, 29 февруари, че Васил Стоилов е роден на днешната дата и има юбилей. Освен специалния сайт, посветен на културното богатство на Шумен, дигитализираните художествени творби ще попълнят и електронния каталог на галерията. Шумен отбеляза деня на Международния ден на хората с редки болести, който се отбелязва днес на 29 февруари. Балони в небето и нова тематична пейка по пешеходната зона бяха част от инициативите. И тогава надежда ще има, много ли струва това, да протегне на някой ръка. Възпитаници на Центъра за настаняване от семеен тип за деца и младежи в Шумен с песни и балони се включиха в инициативите за Деня на хората с редки болести, а на пешеходната зона в близост до сградата на общината бе поставена и пейка с тематично послание. Денят на редките болести е глобално координирано движение за редки болести, което работи за равенство в социалните възможности, здравеопазването и достъп до диагностика
и терапия за хора, живеещи с рядко заболяване. От Алианса връчиха грамота на кмета на Шумен професор Христо Христов в знак на благодарност за приноса на местната администрация в решаване на проблемите на хората, засегнати от редки болести. Община Шумен е неотменно до вас и винаги ще подкрепя инициативите на Националния алианс на хората с редки болести. Ще направим всичко възможно, вие да се почувствате като едни от нас и занапред социалната сфера, която е приоритетна в дейността на община Шумен, ще докаже именно това. Международният ден на хората с редки болести се отбелязва за 17-ти път, а децата от центъра в Шумен пуснаха в небето над града и разноцветни балони, тъй като тази година мотото на инициативите е «Споделете своите цветове». Изложба «Най-редкия ден в календара» подредиха в регионалната библиотека в Шумен. Експозицията показва интересни малки джобни календарчета от колекцията на Ирена Малева. Показани са календарчета на близо 100 години, които са уникални и са свързани с българската история, както и такива от много различни държави. В изложбата, която може да бъде разгледана през следващите две седмици, с интересни и стари рисувани календари, участват и домакините от библиотека Стилиан Челенгиров. Какво поддържаше тази страст към колекционерство през годините? Любопитството, как изглеждат спомените, които ми разказват хората, които са ми ги дали. Историята в този град или в друг град, или серията като цяло, телефони, имаше серия с животни и в тези неща любопитството най-вече е едно приключение. Имате ли си любими календарчета? Не мога да отделя любими календарчета. Всяко едно е добре дошло и е много приятно и се намира мястото в колекцията ми. 61 са рождениците от Шумен на днешната дата 29 февруари. 32 са дамите, 29 са мъже, родени в последния ден на месец февруари. Най-възрастният сред тях е 92-годишният Стефан, който досега е празнувал само 23 пъти рожден ден на датата, на която е роден. Точно преди 4 години в община Шумен са си родили две момиченца и две момченца, които днес празнуват своя първи рожден ден. Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен приятна и спокойна вечер.